През 1978 година отваря врати нашето училище. Тогава то носи името Георги Муструков. През 1992 година името на училището е променено на Свети Климент Охридски. Решението за това се базира на забележителната личност на старобългарския книжовник, създател на Охридската книжовна школа. Заслужава си да споменем непременно, че Климент Охридски развива богатата книжовна дейност, превежда от гръцки на български книги, обучава деца и юноши, създава много проповеди за празници. Неговите ученици наброяват 3500 и постепенно прогонват гръцките духовни лица от българската черква. Счита се, че Климент Охридски създава буквите на съвременната българска азбука. Канонизиране за светец и Българската православна църква празнува неговата памет на 25 ноември. Училището с гордост носи неговото име и всяка година отбелязва своята почит към книжовника. И за малки и големи годишнини екипът на училището неуморно е сътворявал тържествени чествания и рецитали. Печатани са брошури, рекламни материали, плакати. Създавали са се филми. Началото. 15 септември 1978 година. Септемврийското слънце е окъпало в позлата гордия корпус на училищната сграда. Пременено за празничния ден, училището разтваря вратите си, за да посрещне своите първи възпитаници от квартал Христо Ботев и квартал Ценеви. 19 паралелки, 614 ученици и 35 преподаватели. Под ръководството на първия директор, господин Тодор Захариев, следват години на упорит труд за издигане името на училището. Тогава Георги Муструков. Обзаведени са 28 класни стаи, обособяват се складови помещения, кръжочна зала, машинно отделение, библиотека, столова, актова зала с 200 места, лекарски и стоматологичен кабинет. Кабинети по физика, химия, биология, музика, зала по хореография, спортен комплекс с закрит плувен басейн и физкултурен салон. Тази богата материално-техническа база подпомага училищните дейности през годините. Учениците се включват в клуб ТНТМ, училищния хор, спортни отбори, художествена самодейност. Високият професионализъм на учителите е в основата на факта, че дълги години училището е базово и в него се провежда педагогическата практика на студенти от Югозападния университет, Благоевград и Учителския институт в Дупница. Годините минават и нищо не може да остане неподвластно на времето. В началото на 21 век нашето училище е вече съвременно и модерно. Кабинетите му са добре оборудвани с всички необходими технически средства, за да отговори на нуждите на съвременното образование. Въпреки трудностите и превратностите на времето, то всяка година отваря вратите си и с гордост посреща своите възпитаници. Продължават инициативите, свързани с развитието на учениците, добротворчеството, спорта, образованието и културата. Всяка година най-много се радваме и на нашите най-малки ученици, които са залога за бъдещето на града и извора на учителското вдъхновение. Училището става все по-свежо с нашите най-млади колеги, които с дразнование и плам запалват искрата на познанието в детските умове. Всичко говори, че училището ни продължава да живее своя живот при тези условия, в това време и с тези хора.